Вече сме в Сохо кафе на една маса с чаровната Нели Герова, победителката в жребия, който й даде един прекрасен меден цвят с цвят на старо злато Nissan X-Trail. Здравей, Нели! Първо, представи се на нашите слушатели. Казвам се Нели Герова. Работя във фирма за финансово консултиране. В България Мол колко често идваш? Защо идваш тук? В България Мол идвам доста често. Бих казала всеки ден. Понякога ми се налага и по 2 пъти на ден. Първо, защото ми харесва. И второ, защото живея наблизо. Той е чист, просторен, светъл и ми е приятно. Имаш ли си любим магазин, марка? Да, имам няколко любими магазина. Дебен Амс, Дезигуал също ми е любим магазин. Сладкарница Сохо. Където сме в момента. Да, където сме в момента. Често ходя на кино, в киното в Арена. Окайди също магазина. И аптеката посещавам. Всички нормални неща, от най-дамските до най-женските, до най-човешките. Кога осъзна всъщност, че играеш за Нисана и че го искаш истински? Всъщност аз не знаех, че играя за Нисан, честно казано, но 5 дни преди теглянето на жребия, аз го видях в онзи смисъл, който... Да, точно така, видях го със сърцето, обиколих го 2 пъти, пожелах си да имам такава кола. И даже направих сметка как ще карам опреснителни курсове, защото имам книжка доста отдавна, но отдавна не съм карала. Кой ще ми даде тези уроци и въобще пожелах си го в този смисъл. Подредено всичко го нагласих как ще бъде. И даже се засмях от сърце на себе си, на плановете си на излизане и го забравих. А може ли от магическа гледна точка да ми кажеш по посока на часовниковата стрелка или на обратна го обиколи, за да знам как работи магията на Нели? Беше по посока на часовниковата стрелка, защото първо го видях отляво, след това го обиколих от към волана, така че по посоката, но и на обратната, ако го обиколите, когато Вселената е решила да ви надари с нещо такова, със сигурност ще бъде ваше. Прие ли този шанс, този късмет като знак от Вселената директно към теб, към Нели Герова? Точно така го приех. Приемам. Всъщност аз не съм победител, съм късметлия в този жребий и го приемам точно като един подарък в духовен план. Тази кола дойде за мен в един момент след едни преживявания не до там приятни, в който аз бях много тъжна и отчаяна, бих казала. И това беше един знак от Вселената, че тя не ме е забравила, че ме обича и приемам. Тоест, първо чувството, което изпитвам от този късмет е на една безкрайна благодарност и на едно безкрайно смирение. Наистина, този Нисан го приемам като едно ново начало за мене, приемам го като знак от Вселената, че тя не ме е забравила и че ме обича. Но щом е кола, най-вероятно ще трябва да пътуваш на някъде, да возиш някого, да постигаш мечтите си. Имаш ли идея сега кого ще возиш, на къде ще пътувате или каква е целта ти? Какво искаш да видиш и да преживееш? Ще возя всеки, който поиска. Разбира се. Така че нека сподели моята радост и вътре в колата. Не съм чертала в интерес на истината планове първо къде ще отида, но най-вероятно при брат ми, който не е в София и когато много обичам, няма да се наема да пътувам извън страната, където бих искала първо да отида, защото нали ви казах, че най-напред трябва да има опреснителни курсове.
И така, ще видим, времето ще покаже. Използваш ли често картите си Getty? Ти каза, че в началото не си осъзнала, че играеш за Nissan, а просто си сканирала своята карта. Колко пъти я сканира, спомняш ли? Не си спомням, но всеки път, когато дойда тук, защото в интерес на истината аз не повярвах, когато ми се обадиха по телефона, но аз вярвам, винаги съм вярвала, че всичко, което се разиграва като жреби е истина. И всичките тези томболи, които се правят, не са нагласени. Защото аз съм в предишната фирма, в която работех, също сме правили такива томболи, теглили сме наградите чрез жреби и знам, че повечето от хората и от фирмите, които го правят това, не ги нагласяват нещата. Така че нито за миг не съм се съмнявала, че това е истина, т.е. че не са подставени неща, нагласени неща. Само не повярвах на телефонното обаждане. Как реагира? Просто с безразличие. Казах си, поредните телефонни терористи. Бях любезна. Казах благодаря и затворих телефона. Просто без коментар, наложи се да ми се обаждат втори път. И тогава какво се промени? Всъщност си казах, може пък и да е истина, но повярвах чак на другия ден, когато отидох, когато се срещнах, когато сверихме Getty картата, че това е наистина, тази карта е мое притежание и тогава вече бях сигурна, че това е истина. Но вечерта, когато останах сама със себе си, абсолютно с никого не споделих. Това е единствено с една моя приятелка, която в момента ми се обади и която на другия ден ме придружи, за да се увери и тя. Да. Какво би казала на всички хора, които ни слушат сега, които, както ти в онзи момент съдбовно си го пожелала, обиколила си го и си забравила? И какво би казала всъщност за късмета? При кого идва той? Когато си го възнамериш истински и не го искаш на всяка цена, неистово, просто непрекъснато да го желаеш. Трябва да го пожелаеш наистина от сърце, да си го представиш, че това е твое и да оставиш съдбата да реши на кого ще бъде. Тя преценява. Така, пожелание към България Мол, който ти толкова често посещаваш и който определено има отношение към своите клиенти и доста често им подарява така, за сметка на тяхната лоялност, едни много красиви неща? На мен лично много ми харесва тук. Нека и другите да дойдат и да видят, че това е така, защото вярвам, че всеки си има любим мол, вероятно наблизо живее, посещава го. Аз съм посещавала и другите молове, но има някаква атмосфера в този мол, има някакво спокойствие, някаква хармония, има някакво вълшебство с този стъклен покрив и тази светлина, която навлиза отгоре. На мене ми допада, дано дойдат и други да се уверят, че наистина той е една притегателна сила и в него се случват вълшебни неща, каквото на мене се случи. Освен това, България Мол оценява лоялността, оценява това, че посетителите, които по-често идват, по-често пазаруват, тази оценка се изразява в непрекъснатите награди, които се раздават от Мол България. Така че посетете го.